Здравейте, аз съм Георгана. В момента уча в Escape Campus, посещавам курса и искам да споделя с вас, че се чувствам изключително удовлетворена от това, което получавам. Учителят ни е ударен изцяло на нас, изучаваме Кембридж учебници. Само за 12 седмици може да подобрите нивото си на английски. Благодарение на гъвкавата програма на Escape Campus, аз лесно балансирам учене и работа. За повече информация, моля свържете се с Ева. Тя ще ви помогне да изберете най-добрия за вас курс.